Много ми е гадно, че македонците се отричат от нас. Дори когато ходих там в хотела, казах, че съм българин и ми се намръщиха. Това, което трябва да разберете, това, което е много важно да разберете, е, че Македония е абсолютно легитимна държава. България е първата държава, която признава след разпада на Югославия Македония за суверенна държава. Македонците са отделен народ и отделна нация. И това е неоспоримо. Македония е държава. Македонците са нация. Единственото нещо, което също е неоспоримо, е, че граматиката на български език и граматиката на македонски език са толкова сходни и са толкова различни от другите южнославянски езици, че е редно македонският език да се припознае като граматическа норма на български език. Но, да, нормално е след толкова много векове, първо войни, след толкова много векове спорове, след толкова много векове неразбирателство, алиенирани отношения между България и Югославия по време на студената война. Нормално е по същия начин, по който в България има македонофобия, в Македония да има българофобия. В смисъл, това не са странни неща, това са естествени процеси. Въпросът е, че осъзнаването на тези процеси, вербализирането на тези процеси, осмислянето им е нещото, което може да доведе до края на този порочен цикъл на омраза между нас и македонците, защото ние сме братски народи. В смисъл, тези неща, които се случват вътрешно политически при нас, вътрешно политически в Македония, те са недопустими. Случая с българския културен център в Охрид е недопустим. Има толкова много проблеми. Но спомняте ли си, може би беше миналата година, когато на магистрала Струма се запали и изгоря македонски автобус? Спомняте ли си, когато това се случи? Как нямаше деление? Как македонците дойдоха в България, ние настанихме ранените в Софийската болница? В смисъл, има толкова по-важни неща от това да се мразим. Това е нещо, което не може да разберем. И с то така, за време на кралство Югославия, моята прабаба е била сгодена за кралския племенник. Стига бе, не знам кой беше кралят по това време. Моят прадядо е бил човекът, който е отворил първите фабрики в тези краища, в този край. За жалост, нацистите унищожават всичко, а комунистите крадат всичко. Баба ми се е продавала своите накити на гръцки имигранти, за да се издържа. Ето, погледнете. Крис пише на македонски език в чата. И аз чета и разбирам всичко. Айде, не всичко, но 98,5% от нещата. Тоест, нашите езици, макар и да са отдалечени през последните 100 години, са технически един и същи език. Един и същи език. И в това няма нищо лошо. Това няма нищо лошо. Вижте колко държави в Южна Америка говорят испански, Бразилия говори португалски, американците говорят английски. В смисъл, това да има обособена нация не е обвързано с това тази нация да има свой собствен език.